Днес слънцето по-ярко се издига, събужда се с радост и купнеш. Днес празник е на българската книга, която тъй обичаш да четеш. Създадоха я Кирил и Методи, светликът бени тя през векове. Към свободата някога ни води, сега към нови истини зове. А слънцето възлезе сред простора, градът ликува, люляци цъфтят. Ти тичаш на училището в двора, другарите ти дето се тълпят. Напред потегляй с тях под знамената, издигай я, приятел и бъди. Днес, с книгата днес твоя е земята, дори небето с чудните звезди. Звуци край мене се леят, идват от извор дълбок. Влизат в речта ни и пеят, като планински поток. Дали ни двамата брача, азбука, стройно хорце. Низали буквички злато, с острото паче перце. Най-напред от мама, аз научих да обичам българската книга. Родно слово, като бистър ручей, до сърцето мъничко достига. Седнал в майчините скути, почва в букварчето да сричам. Песните за старите хайдути, от тогава най-обичам. Книжката притиснах в ръцете си и от радост тичах из градината. Беше слязло слънцето в ръцете ми, с обичта безмерна към родината. Плискаше ме родна реч обилно, щом надникнах в страниците чудни. Пишат братите, сестрички, и улички, и чертички. И накрая бързо става буква хубава и права. Тези буквички чудесни са ни още неизвестни. Ние малките деца пишем още колелца. Ние славим имената днес на солунските братя. Те за нас са много мили, че ни буквите дарили. Честит празник, скъпи учители!